Будете благословения, братья и сестры. Това ще буде като беседа да ви изяснят нещо. Не като проповед, не като поучително нещо. Значи по време на комунизма пастири били гоними. Има мъже Божии, които бяха прибивани, бити и проследявани постоянно, всеки ден. А много от тях бяха се лишавали от зарплата. Тоест, нарочно правиха така той да няма зарплата, да храни семейство. И жена му да дига скандал. Да разцепят семейството. Ако успявал някъде да се уреди на работа, то след кратко време го уволнявах. И това бил голям проблем. И те въвеждаха десетък, не? Пастора да има необходимо нужно за децата, за дреха, за храна. Не за Волгата, не за Москвич, не за някакви телевизор, приоритети велики, големи, а за това, че той да, семейство да бъде запазено, да няма развод. Защото дявол искаше да разбие 50-ни църкви, баптистски църкви и други църкви. Искал да разбие, да няма Евангелие. И те си давали десятък, за да има в дома Божия храна. Сега, в нашите времена, на благополучие, на мир, който било 35 години, лъжи учители додоха и каза, давайте десятък, десятък, десятък. Примерно, аз живея в Англия, тук ако събереш църква 50 човека, да, то тук социално слабия получава около 300 паунда всеки месец. Това 300 паунда всеки месец. Който работи, той получава зарплата всяка седмица. От 200 до 400, даже и повече. Аз говоря за общ работница. И значи той всяка седмица дава от 20 до 40 паунда. Всяка седмица. Десетък. И за един месец това излиза добра паричка. 80 над 100 паунда. До 150. Който няма професия, а който има професия като шофьор, майстор, доктор или някакви други високи такива платени, те получават хубави зарплати. Много добри получават. И от десятък това голяма печалба. Пастора ем работи, пастора има частен бизнес, малък, дребен, и десятък получава. В Америка един пастор получава много пари на година. Така. Виждате каква разлика. Значи аз съм повтарял, правил съм едно видео, че съм бил комар. Като носих десятък в църква, аз съм бил комар, защото ходих по контейнери и метали, които съм ги намирал, съм предал и съм дал десетък в моята църква. От начало, като съм повярвал. Като съм живял по таваните, по мазите, по стари зафърлени къщи. И аз ходих по контейнери или някъде ходих да подработвам, и там имаше желязо и аз като предавах и носих с голяма ревност десетък в църква. Но аз бях комар. Другите пак камила. Те я поглъщат в църквите. Камилата. Бизнес някакъв. Сна му бизнес. Жена му. Те я поглъщат с десятъка. И тук в чужбина това е голяма печалба. 50 човека да ти дават десятък. И отколкото повече мотивират проповеди, велики проповеди, емоционални проповеди, транс проповеди, йоника, гипноз, тем повече идват хора и след църква канят в църква. Канят хората в църква. И там в кофите им фърнат десетъци и пожертвования. А ти никога точно десетък няма да даваш. Ти винаги ще даваш повече от десетък. Защото ти така проповядват, че ще да бъдеш верен в десетък. Но ти никога няма да бъдеш верен в
послание в евангельский хлеб, който получил Христос, дал хлеб на благовестие, ти няма да го исполниш. Няма да можеш да го исполниш. Няма да можеш. Сега аз пари не съм взимал от хора и не съм приемал никакви десятъци пожертвования. Имаше, случваше ми се някой да ми фърли, да ми даде. Имаше случай, не че нямаше. Като живях по улиците, ти спиш, а пак някой ти фърлил там 2 паунда. Или 5, или 10. А, една жена на Нова година дошла, не на Нова година, на раждането на Христа. Дори 50 паунда ми дали. И аз тогава имах нужда документи да правя. Защото по улице живях, не съм работил. Аз не съм ги приемал, не съм проповядвал някой да ми дава пожертвования. След това публикация ще отрежат моето видео и ще почне да разпространяват. На мен ми все едно. Сега в Украина, голям глад. Има проповедници, истинни мъже Божии, на които Бог им простил греховете и греховете отидоха върху Христа Исуса. И те отказаха са от наркотици, от пиянство, от лъжи, от делаверки, от кражби, от всяки други такива нечестни пари, отказаха са. И Бог ги проведе чрез горнилото на страдания, на горнилото на очищения, като се преплавя сребро и злато. И в последствие Бог им дал жена. И Бог благословил семейство, бракът им. И тези проповедници продължават да служат на Бога. Служители Божи. Но тях ги изгонили от църкви. И те имат семейство. По 2, по 3 деца. Има такива праведници. И ако пратиш ти пари на него, това не десетък. Защото няма работа. Всички гладни там. Само хиените, които цял живот бяха зли хора, те имат още работа. А те, които честни хора, праведници, християни, те работа никога не са нямали. Тяхната работа била винаги временна, защото ги гонят за Исуса Христа. Защото той отказва се да краде, той отказва се да псува, той отказва се да тича по жени, той отказва се да гледа спорт, той отказва се да гледа всяки новини, всяки нечестия. И ти са гладни. И тогава Бог проверява та, дали ще му пратиш не десетък, а много повече. За храна и за одежди. За храна и за одежди. По-руски възпоможение. Не знам как по-български. По-руски възпоможение. Ти даваш на човека, който има нужда, на брата, който има нужда. Това не десетък от всеки да събира той десетък. Ти сам пращаш. Под водителство на Дух Божий от своето сърце обрязваш, отделяш собствено. Това не десетък, това може да бъде 30-50%. В България има вдовици. На вдовица да отделиш, без да знае, че ти я даваш. Покрива да направиш, дърва да купиш, ток да платиш, да я подфърляш така, особено преди да получи пенсия, там остава седмица, 5 дена, да я подфърляш без да там види там 20 лева или там 40 лева. Разбира се, по-хубаво да даваш и така. Не да я купуваш вдовицата. Не да я купуваш. Не да купуваш. Или сирота, или чужденеца. Но апостоли бяха им дали пари. Но апостоли не купували колесница. Хром Никелова. Със символ на слънце, със символ на луна. Апостоли не купували такива неща? Вила, къща,
като им донесаха там, положиха им пред нозете парите, те, които продадоха имота. Не се лъжете. Не се лъжете. Те тогава там храниха вдовиците. Иудейски вдовици. От елините, ну, языческите, от язычните евреи, които дойдоха от другите държави. На тях им купували одежди и храна. Они вила да се купува, нова кола да се купи, на женичката любимата му да купи свърх кухнята, свърх банята, свърх леглото с юргани и тем подобни неща, да се удовлетворяват са там в похоти своите страсти. Не, защото апостол, той пости много пъти, постоянно пости за народа, стоив в молитва за народа, апостол. Епископ, постоянно в пост молитва, за какво му са парите? Те са в пост в молитва постоянно, и той, и жена му. Дякон, постоянно в пост в молитва. Постоянно. За какво им са парите? Огромни пари, за какво им са? В тези 30 години. Велико Търново има една църква, 50 на месече, продала си църква, като дойде демокрация, купила си имота в чужбина. Продали са църква и купили имота в чужбина. И не оставили да проповядват. Не спряха да проповядват. Продължават да проповядват. Да печелят пари. Виждате? Някои имат банкови карти, каза, помогните, ние ще построим велика църква. Голяма църква. А погледнете сега Донецк, Луганск, Мариупол и сверете, погледнете там селата, малки градчета. А? Сверете и ще видите как домовете им всички разбити. А колко пари фърляха за материал, за бетон, за плочки, за фаянс, за терикот? Колко пари фърляха за бани, туалетни? А колко хора излъгали? А сега там всичко се разбило. И ще се разбие. Виждате, къде трябваше да събирате парите си. Събирай съкровища на небесата, а не на земята. Защото където ти съкровища, там ще бъде и сърцето ти. Ако съкровища събираш на небесата, там ще бъде и сърцето ти. Христос, когато живе по плод човешка, той десетки не забира. Той не е дал такова повеление, заповед. Десетък все още остава за царя на Израил, царя на иудеите. Но такава заповед, повеление евреите и иудеите да дават десятък на царя. Самуил, книгата на Самуил. Когато Самуил почна да казва, Господи, те му отвернаха. А Господ каза, те не са отвернали тебе, а мене. И заради това искат царя. Ну, и тържествено им провъзгласявай тяхните, значи, повеления там. Какво ще дават те на царя? И там има едно повеление за десетък. И тая структура, която имате в църква и да давате десетък, тя ще възведе. Ви давате на вашия пастор, пастор ще дава на епископ, епископ дава там на някакви по-високостоящи в Америка или било или после, и най-накрая ще стигне до Израил. Десятъка ви. Е това структура към царя на Израил. Израил. Е там ще стигне, в Иерусалим. Та е схема на десятъка. Ви ще намерите в книгата на Самуил. И заради това Христос, т.е. Христос, който говорил на Самуил, Исус, който говорил на Самуил за десятъка, които трябва да дават на царя, дошъл в плът човешка, той се роди в чревото на Мария, станал зачатие от свят Дух Божий, който я осенил, и рождаемото било свято, той дошъл на плът, в плът човешка и изпълнявал закон Моисеев до 30 своята годишна. И след това, като той влезе в водата, Йоан пророк, който го кръщавал във водата,
като гълъб свят Дух Божий слезе върху него и почива върху Христа Исуса. И той тогава никаква заповед, повеление или закон не ни дали за десетък. Даже много по-висока планка за повеление и изпълнение на слова Неговите, за да се спасим. Много по-висока. Това е на десетък. Това може да бъде 50, това може да бъде 50. Да отидеш и да дадеш. Да изпратиш, лично да изпратиш, ти да изпратиш, не через пророк, не через манипулатор, не через той, който ходи с микробуси в Украину, не через тях, абсолютно не через тях. Що това вид един печалба, много добра печалба, както Юда казал, абе това миру можахме да го продадем за 200 динарий, да раздадем на бедните. И това написано така, ничему било и грижа за бедните, а за что-то той бил кралец. В касочка слагать, а той харчи за бензин, той харчи за гумата, той харчи за масла, той харчи за храна по пути, той си ги похарчва и ай, да, путешествия, разбираш ли, на лесни пари. А, на лесни пари, бе. А ти, брат, отдели от себе си. Изпрати в България на вдовицата. Изпрати, когато изгониха от църквата. Изпрати. Изпрати там. Ти лично. Провери. Лично изпрати, за да знаеш на кого изпращаш. Защото след войната, тя ще продължи 3-4 години. Моите предположения, аз не съм пророк. Моите предположения. След това идва глад. Много по-голям глад. Ще идва глад. И тая верхушката на църквата ще искат да създадат структура, да им пращате пари и те вече да управляват където искат. За бензин, за той, за гуми, за данъци за коли, за данъци за къщи там, за данъци за той, за да определят и да ви просят пари. А ти така не го направи. Ти така не го прави. Не го прави така. Направи така, което вдовица, която изгониха от църквата. За пророчество, това, което изобличавала там пастора, или и епископа, или тяхния съвет. На не е изпрати. Или той, който няма баща или майка. На него му изпрати. Без да очакваш той да ти връща, без да очакваш той да ти тича, без да очакваш той да ти пълзи в краката ти, без да очакваш той да стане верен твой слуга или там работник. Ние просто изпрати и забрави. Забрави. Защото ще има времена, които децата няма да могат да се купуват дрехи и обувки. Много тежко ще бъде. Няма да пращате на пияница, на който пуши, или наркотици, или за дрехите на банските, или на прашките, или на сексуални сютиени, сексуални дънки, клинови панталони, за червила, за бодисване, за злата, за покриване на косата с демоническото помазание, а не с покривало, което определил Бог за жена. Разбира се, че не. Трябва да пращате там, където точно знаете, че има нужда. Има нужда. Аз не съм просил пари от никого. Не съм просил. Имаше време, когато живях по улицата, тук в Лондон, и живееш, и то хората минават, и те това виждат. То не е само аз. И ти фурлят 2 паунда, 5 паунда, 10 паунда. Има много легенди тук, дето казват, над 100 паунда фурляха хора на пияна глава. Има мусульмани много фурлят, юди от Индия има много благотворителни хора, които фърлят парите, без да го събуждат човека в палатката. Той в палатка леко там отваря са и фърлят там пари. Имат всякакви истории. Те, че аз не съм живял на улица, за да прося. Нямах такова намерение да събирам пари. Аз 7 години живях на улица, 5 години живях под един мост. Около една година живях един подлез, където хора не минават.
там палатка сложих. И после вечера там излязох, и живях на една улица. Аз имам такива видео, където съм ги снимал. И те, и рано сутрин ти ставаш някъде към 8-9 часа, а хората още от 6 часа почват да ходят. И които ходят на работа, те виждат, че се лежиш там постоянно. И ти фулят 5 паунда, 2 паунда, без да се запознават с теб. Без да имат някакъв контакт, общение с теб. Просто се ти дават. Това е като традиция при тях. Аз не знам как правилно да нарича. Не само тук в Лондон. И в Испания има, и в Италия има, и във Франция има. Така. Аз съм ходил по едни центрове, където можеш да се окъпиш, да смениш дрехите. 7 години ходих там. Не само аз, там имаше много българи, има руснаци много. От руска говорящи, от Латвия, Литва, от Полша. Много хора. Но аз съм чел Библия, постих, молих съм, макар че живех на улица, аз съм много постих. Много съм постил от първите 7 години. И сега над 2 години вече живея в определени места, където се дава жилище, къде да живееш. И вече аз се разболях, болен съм, имам болест. Но какво искам да ви кажа? Събирайте съкровища на небесата, братя и сестри. На небесата. А те в църквите направиха такава структура, че да пълнят джобовете на пастора и епископа. Това е схемата, много опасна схема, излизате от там. Излизате. Те използват гипнози, трансови, специални музикални ефекти. Напоследък много музикални ефекти използват, много хубаво. И така. Бъдете благословени, братя и сестри. Запомнихте, нали? Десятък през комунизма, когато припираха пастора, не му даваха работа, намаляха, много малка зарплата му давали. По 17 лева или колко. Има едно свидетелство, един апостол, на когото му давали зарплата 17 лева. Угу. А пък имал деца. Малки. Трябваше как да се храни. Ти гледаха дявол, гледаш как да разцепи семейство, да го разруши неговата вяра. Но не можаха, не можаха. Човека на 80 години колко има свидетелство. Исус Пенчев, потърсите Исус Пенчев. Той ще ви засветя. И там давали десятък, щодо. Непринудителен някакъв десятък, ви казвам, да давате. Даваха някакъв. Трябваше да отделиш на брата да има. Защото другите имали зарплата, пак той няма. Бъдете благословени, братя и сестри.